антрето. Влизаме в спалнята. Това е задната тераса. И се вижда вътрешния двор, който е като парк. Ето го леглото персон и половина с ракла. Гардероб. Антрето. Баня с микроцимент. И отиваме в всекидневната. Трапезарна маса, кухня с всичко необходимо и един голям гардероб. Всекидневната е с голям ъгов диван с възможност за спалня. Двете секции се приближават една до друга и може да бъде спалня, а може да бъдат и самостоятелни легла. Ето я секцията. И терасата, която гледа към булеварда и в хубаво време се вижда и Витоша.